Уважаеми зрители, продължаваме напред. Няма да прекъсваме за реклама и започваме да си говорим, че на фона на политическите битки около изборите, прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет пък предлага съвета да започне процедура, забележете, по избор на нов главен прокурор. Членовете решиха да предложат процедурата за избор на обвинител номер 1 да бъде рестартирана по нови правила, които изискват 13 от общо 25 гласа в пленума на ВСС. А сега повече за легитимността, именно този състав на Висшия съдебен съвет да избира нов обвинител номер 1. Георги Карамфилов ще ни обобщи случилото се вчера. Ние го коментирахме и в студиото. Продължаваме и днес, защото политическите заявки и така коментари са, че това действие е нелегитимно с оглед на изтеклия мандат на членовете на Висшия съдебен съвет вече от 2 години, и по-скоро трябва да се изчака назначаването на нови членове. Тази дискусия продължаваме след малко. Какво пише в закона и какво на практика се случва? Има ли някакви и съмнения за политическо влияние и бързане да бъде избран нов главен прокурор? Всичко това предстои. Първо обобщението сега обаче. Въпреки взетото решение от прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет да се рестартира процедурата по избор на обвинител номер 1, преди пленумът на кадровиците да каже да, процесът остава в застой. Органа, който избира измежду кои кандидати да предложи на президента, е пленума на Висшия съдебен съвет и поради тая причина негово е окончателното решение за възобновяване на процедурата. Независимо дали мандатът на настоящия състав на Висшия съдебен съвет е изтекал или не, по закон кадровиците са задължени да стартират процедура за избор на нов главен прокурор. След като мандата на някой от тримата големи бъде прекратен, в 7-дневен срок съответната колегия трябва да направи предложение до Висшия съдебен съвет. Процедурата се забави с повече от година заради това, че Иван Гешев атакува в Конституционния съд промените, които свалиха мнозинството на 13 от 17 нужни гласове за избор и отстраняване на главния прокурор. Решението на Конституционния съд отпуши процедурата, но пак негово решение задължава именно този състав на Висшия съдебен съвет да я продължи. Държавните органи, на които е изтекал мандата, продължават да осъществяват своите функции с цел запазване на държавното управление. Парламентарните избори се падат точно в средата на процедурата по избор на обвинител номер 1. Според експертите, дори да имаме редовно правителство след 27 октомври, няма как процедурата да се спре. Забавяне на процедурата може да има, ако на 4-те поредни заседания няма номинирани кандидати. Тоест, възобновената процедура да бъде прекратена и тя да започне наново, вече след като са минали парламентарните избори. А във Висшия съдебен съвет, освен парламентарна, има и професионална квота да се запълва. Трябва да протекат и нови избори и за членове на Висшия съдебен съвет от професионалната квота. Там има процедури, има срокове. И тримата експерти изразиха мнението, че пришпорване на процедурата за избор на главен прокурор от този състав на кадровиците създава риск да се избере човек нерезистентен на политическо и икономическо влияние. За новините на Нова, Георги Карамфилов. Уважаеми зрители, при мен са моите гости. Даже почнахме вече разпалено да дискутираме темата. От това, което аз чух от моите гости преди да влезем в ефир, така, обещанието от моя страна е за интересен разговор. Емил Георгиев от Правосъдие за всеки и конституционалиста Орлин Колев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Адвокат Георгиев, първо гледам към вас. Искам да ви попитам, има ли според вас причина, предпоставка, юридическа, естествено, защото всичко касае закона, тази процедура да бъде отново спряна? Всъщност това е основният въпрос от гледна точка на дискусията за легитимността. Членове на ВСС, с изтекал мандат от 2 години, да рестартира тази процедура и да избере нов главен прокурор. Да. Защото закона бил окей и казват, че това не е незаконно, няма нелегитимност на практика. Настоящият Висш съдебен съвет действа по силата на така нареченото несъщинско удължаване на своя мандат, т.е. несъщинското удължаване на мандата на своите членове. Това е един израз, който дословно цитирам от решението на Конституционния съд във връзка с инспектората към ВСС. Там Конституционния съд го нарече това несъщинско удължаване на мандата, когато от една страна е налице обществена необходимост един орган да продължи да действа, но от друга страна пък органът по избора, при инспектората това беше Народното събрание, е в невъзможност да проведе нов избор. Нали? При ВСС
Нещата са една идея малко по-сложни, тъй като избор е двукомпонентен. От една страна Народното събрание излъчва своя квота във Висшия съдебен съвет, от друга страна професионалните общности на съдиите, прокурорите и следователите избират своите представители. Това са така наречените пряко избрани членове в ВСС. Но така или иначе, в момента ВСС е с мандат, който скоро ще стигне втората си година. Те трябваше през 2022 октомври месец да се обнови. Трябваше да се обнови състава. Не се случи това нещо по ред причини. И от една страна членовете му са с изтекал мандат, но органът продължава да действа. Това го знаем от едно определение на Конституционния съд от миналата година, където точно този въпрос се дискутира основно. Но от гледна точка на легитимността, това е, разбира се, един по-различен аспект, този настоящ състав не би трябвало да извършва избора нито на нов главен прокурор, нито на председател на Върховния административен съд. Законовата спирачка обаче къде е? Сега, такава може да се обоснове от гледна точка и на онова какво остана всъщност от последния закон за изменение и допълнение на Конституцията, който в голямата си част беше посечен от Конституционния съд, но има едно мнение на доцент Наталия Киселова, което аз в някаква степен споделям и ние в правосъдие всеки в някаква степен споделяме, че имаше една преходна и заключителна разпоредба в закона за изменение и допълнение на Конституцията, според която Висшият съдебен съвет, досегашният, така е наречен дословно, неговата съдийска колегия действа като Висш съдебен съвет, прокурорската му колегия действа като Висш прокурорски съвет и има същите правомощия, с изключение на правомощията да осъществят изборите на тримата големи, т.е. на изборите на главен прокурор и двама председатели на върховни съдилища. Тази преходна и заключителна разпоредба не беше отменена, т.е. не беше прогласена за противоконституционно от Конституционния съд, тъй като там мотива, макар и много кратко развит, че тя няма самостоятелен характер, но от друга страна тя може да послужи като основание за наличие на правен спор и може да бъде използвана било от президента на републиката, който има право да сезира Конституционния съд с тълкователно искане, било от 48 народни представители, които също могат да поискат такова тълкуване от Конституционния съд. Дали този Висш съдебен съвет, с оглед на наличието на тази преходна и заключителна разпоредба, може да изпълни, да избере нов главен прокурор. И по силата на досегашната практика на Висшия съдебен съвет, те би трябвало да спрат отново процедурата си, тъй като до момента са го правили. Аз ще припомня, че извън избора на нов главен прокурор, Висшия съдебен съвет спря и назначаването на магистрати, когато, ако си спомняте, бяха закрити специализираните съдилища и отново въпросът беше отнесен до Конституционния съд и те тогава казаха, не спираме, няма сега да ги преназначаваме, ще изчакаме Конституционния съд да се произнесе. Тоест спираме пак до волята на народните представители от една или страна. На президента, или на президента. Тъй като това са субектите, които могат да се обърнат към Конституционния съд. Хубаво е, че има къде да видим къде прилита топката като възможност за прехвърляне. В случая депутатите и президента съгласен ли сте? Бих добавил и към изброените субекти и самия пленум на ВСС, защото процедурата по избор на главния прокурор ще се съсредоточи не в прокурорската колегия, а е по предложение на пленума на ВСС. А там, ако правим сметките и ако заиграем в момента, за това питам, ако играем на чиста математика и събираме кои биха натежали в пленума, мислите ли, че това може да се случи, да се вземе такова решение? Ами не. Но също така смятам, че народните представители няма да сезират Конституционния съд, нито пък ще упражнят законодателната си инициатива за така спиране на действията на пленума на ВСС. Не очаквам и президента да сезира Конституционния съд. Има ли някакви срокове, между другото, за да се сезира Конституционния съд? За противоконституционност? Няма тоест, срок. Когато се появи нечия политическа воля, а 48 депутати минимум, или б президента да реши да сезира Конституционния съд, това може да се случи. И евентуално при решение на Конституционния съд, на практика процедурата да бъде То ще действа за напред. Това, което се е случило преди това. Дайте да уточним това. Докато? До произнасяне. Да, значи до произнасяне процедурата е спряна. Не автоматично. Трябва по решение на сами орган. Целта тук би била да се спре процедурата. Да, аз говоря за крайното становище, но и преди да се произнесе с крайно становище Конституционния съд, ако има такава процедура, се спира процедурата по избор на нов главен прокурор. Но спирането следва да бъде въз основа на решение на самия пленум. На самия пленум, да. На Върховния. Добре, ако няма. Той до сега е спирал няколко пъти. Спирал е, да. И би трябвало, ако иска да остане последователен, особено в очите на обществото, отново да спре, да. Добре. Защо тази тема всъщност
е толкова щекотлива и взривяваща една част от обществото и една част от политическите формации. Даже за политическите формации някакси въпросът е риторичен, но с какво през годините на практика се натрупа това съмнение за политическа зависимост и как излизаме от това нещо? Малко по-глобален и романтичен въпрос ви задавам. Настоящият състав на Висшия съдебен съвет е прекрасният пример просто за оказване на политически натиск върху един орган, който всъщност трябва да гарантира независимостта на съдебната власт. Нали? Като кадрови и управленски орган на тази конституционна власт. Когато трябваше да се изпълнят определени поръчки по избора, те бяха изпълнени, беше избран Иван Гешев, въпреки огромните съмнения за неговата нравствена и професионална пригодност за този избор, когато трябваше да бъде защитен при наличие на много сериозни основания, всъщност да му бъде прекратен предсрочно мандата, беше защитен, впрочем със същото мнозинство, същия брой гласове, които бяха за избора му. Когато обаче дойде поръчката той да бъде свален, защото беше може би политически конюнктурно, да бъде свален, това се случи. Един брифинг на Мария Габриел в парламента. Аз ще ви насоча вниманието и най-вече на вашите зрители към онзи запис между разговора на Иван Гешев с члена на прокурорската колегия Йордан Стоев, който Стоев отива при Гешев да му каже, че трябва да си подаде оставката, защото нали така. И се появи записа и той е много интересен между другото и там става ясно, че банката е включена и знае, че Магдалинчев от ВСС знае и е в час, че Георги Чулаков, който е председател на Върховния административен съд е в час и знае. Тоест всичките те са част от една завера, която е с очевидно нали, политически корени. Да. И на това сякаш не му се обърна достатъчно внимание, но ние от правосъдие всеки поддържаме становището, че този Висш съдебен съвет, този състав е тотално делегитимиран. Защо не се сменя? Значи, знаем при всички положения, с оглед тайминга до 27 октомври, когато са насрочени следващите избори, трудна работа да се избере нов Висш съдебен съвет. Защо до сега не се форсираха нещата? В един момент научихме чудовищни неща за правораздавателната ни система. Създадоха се ни временни комисии за Мартин Божанов нотариуса, Спрякор нотариуса, за Пепи Еврото много се говореше. Всичко, между другото, около разследвания на колегите от Антикорупционния фонд. Проверки някакви се правиха, пък и съдията, който влезе в ролята на разследващ прокурор, главния прокурор, също проверки правеше някакви и така нататък. В един момент всичко спря, отново се стопира. И нищо. Нямаме развитие. Изправили сме пред една такава ситуация, в която след така дългото потакане на избора на изтеклите мандати на съответните органи, ни изправя пред ситуация, в която когато и да започнем процедурата по така избора на новите членове, все ще сме закъснели и все ще имаме така едни съмнения за политическа конюнктура, която да прозира през съответните кандидати. Ама тя трябва да започне в крайна сметка. Именно, две години са това. Тя трябва да започне. Точно. Кой я започва? Защото имаме квота парламентарна. Прощавайте, че ви прекъсвам. Обаче имаме и професионална такава. Така е. Как се стартира тази процедура? Кой дава старта? Ами това трябва да се съгласува. Между другото, доколкото си спомням, в рамките на професионалната квота направиха опит за избор и мисля, че имаме избор на съдии. Да, обаче беше отменен след това с изменения в ЗСВ. Точно така. Някак си това става по едно такова взаимно съгласуване между органите, които следва да излъчат. Той самосиндикално си решават. Не, в ЗСВ. В ЗСВ имаме, разбира се. Имаме предвидена процедура, кога и как трябва да се спази реда, но самия начален старт. Кога точно трябва да тръгне, трябва да има една предварителна такава съгласуваност. Има срок преди изтича. Значи, така да кажем, правилото по подразбиране, което е заложено в закона, е, че органите по избора съвестно ще си вършат работата, нали? Ще си изпълняват задълженията. Така. Има срок, който трябва... Изборът трябва реално да започне още преди да се изтекли мандатите на тези, които по-настоящем са титуляри, за да може да се стигне до едно приемо-предаване, нали, така да се каже, добро и редовно. И действително през 2022 година от професионалната квота бяха избрани. Шестимата съдии, четирима прокурори и един следовател. Нали, да. Тоест 11-тимата, които съдебната власт избира. Но сега защо не се стигна до избор от Народното събрание? Ще ви споделя личното си мнение. Там голямата надежда беше възложена върху измененията в Конституцията, тъй като беше
реално преуредена съдебната власт с пълното така разделяне на двата съвета, на съдебния и на прокурорския. Съдейски, да. И съответно имаше предвидени в преходни и заключителни разпоредби 22 и 23 от Закона за изменение и допълнение на Конституцията. Имаше определени срокове. Първо трябваше, след като измененията бъдат обнародвани и влязат в сила, трябваше да се измени закона за съдебната власт. Това беше първия срок, той беше 6-месечен. И след като изтечеше този срок, т.е. след като се приемеше новия закон, оттам започваше да тече нов 3-месечен срок, в който да бъдат проведени съответните избори. Т.е. това беше насложено. Чисто политически това не се случи, припомням само миналата година, когато... началото на тази година, когато така наречената ротация не се състоя, защото всъщност беше договорено уж между партньорите, че и беше влязло в... Беше влязло в законодателната програма на Министерски съвет тогава, изменението в закона за съдебната власт. И друго се чудя на финала сме. Господин Колев, да, заповядайте с едно изречение, моля ви, да си задам финалния въпрос после. В продължение на изказаното и точно тогава, когато един от формиращите органи не е готов да излъчи своята квота, на практика се стига до блокаж. Не можем. И затова трябва една предварителна съгласуваност между тези органи, дали са готови да излъчат новите членове. Само за гаранциите, да, защото вие поставихте въпроса за гаранциите. Какви са гаранциите срещу политическото вмешателство? Ами гаранциите са в процедурата по избора, най-вече на парламентарната квота. Членовете там, кандидатите трябва да бъдат подложени на много сериозни изслушвания, да отговарят на въпроси, може ли без да бъдат осветлени. Квота, господин Георгиев? Не може. Не може. Конституционният съд го казва това много ясно. Органът е единен, той се състои от 2 квоти плюс 3 членове по право. Добре, на финал сме на нашия разговор и искам да ви попитам, защото абсолютно си го мисля, могат ли да бъдат уязвими решенията на този Висш съдебен съвет по отношение на тяхната легитимност, след като са си изтекал мандат? Ето, представяме си, влизаме в хипотезата, избира се нов главен прокурор. Може ли да се... В правото правиме разлика между легитимност и легалност, но в случая считам, че тези две понятия следва да се припокрият, иначе ще нарушим принципа на правовата държава. Иначе казано. Какво ми казвате? Считам, уязвими ли са решенията или не? Не. Не. Аз ще припомня през 2017 година, когато предстоящия да му изтече мандата Висш съдебен съвет избра Георги Чолаков като председател на Върховния административен съд, президентът Радев върна, възползва се от първото си вето, така да кажем, единственото си вето, да не уважи този избор и каза, той е избран от ВСС с изтичащ мандат. На Гешев също, но тогава мотива беше, че е с изтичащ мандат. Върна го веднъж, междувременно новия ВСС влезе, встъпи в длъжност и преизбра Чолаков. Тогава президента каза, окей, съобразявам се. Но сега той отново има много сериозен аргумент, понеже в неговия указ е всъщност актът, който приключва тази процедура по избора на главен прокурор. Той отново има силен аргумент да върне този избор или пък да използва възможността си също да сезира Конституционния съд. Припомняме, че дори да бъде преизбран кандидат от Висшия съдебен съвет, за президента не е налице определен срок, в който той следва да утвърди този избор с указ. Тоест, президента има възможност. Има възможност и група народни представители, 48 най-малко, да сезират Конституционния съд по отношение на стопиране на тази процедура. Това беше важно, наистина, да го уточним. В тази хипотеза, когато президента назначава, разбира се, той трябва да назначи главния прокурор, както и представителите на ВАС и на ВКС, той може да откаже. Но при повторно предложение от страна на пленума на ВСС, президента е длъжен да издаде указ. И в този смисъл той не може да се противопостави. Може да върне веднъж. Това е само така. Веднъж. Ние видяхме покрай Иван Гешев. Да, срок няма, но това, че няма срок, не означава, че президента може да бави процедурата. Той трябва, както се казва, незабавно да издаде указ в този случай. Любима ми е в разумен срок. Не, тук няма разумен срок. Тук не е поставен разумен срок. Това е в кръга на шегата. Благодаря ви много, господа, че бяхте.